Как се прави компресия с гел. Пациентът е легнал по корем. Намазваме обилно целия гръб. Обхващаме кръста. С леки движения втриваме лугата. Тя е на формата на гел. Една-две минути леко само да втрим самата луга. Имаме лъче. Слагаме. И отгоре поставяме апликатори, които са загряти. Не е много, допустима температура. Така че с апликаторите самата луга навлиза. Пациентът стои около 20 на минути, 20-25 минути.